от мен. Аз съм Тина, до мен е Миро и тази седмица ще опитаме да направим седмичен влог. Нали така? Да, вечерата ще бъде. Малко съм концентриран да шофера. Да, така, не знам колко подреден и концентриран и организиран ще стане влога, но много от вас ми казаха, че ще им бъде интересно да гледат влогове и сега ще опитаме да направим седмичен влог. Като в момента отиваме към студиото на доктор Марковски, където ще ме подоят. Така, където ще си поставя филър в устните и в брадичката и ето тук, което не знам как се казва, сега ще проверим. Но не знам все още къде, по колко и въобще той дали ще се гласи да сложи, защото той така си има малко по собствено мнение по нещата и ако на него нещо не му харесва или му идва повече, най-вероятно няма да ви го постави. Та да, ако не му дойде в повече брадичката и устата и всичко, след малко ще ме видите подуда доста. А също така да ви кажа, че в момента лицето ми е леко, то даже не е зачервено, ами там където съм имала такива малки бели миниумчета, как се казват тези пъпчици по лицето и където са ми напукани. Вчера бяхме почистване в студио Дописима. Между другото, такова добро почистване. Ходили сме в... Аз съм ходила, той не. Хармали в Пловдив, в Стара Загора. Англия не го броя, защото за тях ръчните, механичното почистване на лице така не е най-доброто. Те не го практикуват, но реално няма как да излезе това всичко. Които аз имах по лицето. Даже ме яд, че не се снимах вчера. И да видите лицето ми в какво състояние беше тогава. Но да, то сега съм малко зачервена, но почистена. Кажи, Любов, сега. Какво правим? Да, да говорим нещо. Така. Ти само се усмихвай, да късаш кадър. Това е Ицо, при него спим. При него спим. Това не е шоколад. Ицо е ерген. Нататък, давай. Здравейте отново. След като излязохме от кабинета на доктор Марковски, може би забелязвате, че аз нямам усни, защото... Това не е добрият доктор. Защото казаха, че няма да ми сложат усни, защото имам лека миграция на филър, който най-вероятно ще прикача някъде по близки кадри и просто ми обясни доктора, че няма къде да се сложи, че моята просто анатомия на лицето не позволява това нещо. Да може да се виждаш. Просто анатомията ми на лицето не позволява да имам толкова големи, нали, обемни усни, каквито имам. И в момента са добре, каза, че няма да ми вземе, но каза, че мога да отида, да стръгна от кабинета, да отида някъде другаде, да ми сложат, да ми мигрира филъра, накрая да имам един голям мустак вместо усни. И така, също така не ми сложи джао, как се казва, ето този джао нещо си. Защото каза, че с брадичката достатъчно ще ми се изпъне, ще ми се издължи профила и няма смисъл да слагаме и там, защото ми обясним, доколкото аз съм разбрала по мен, че моето лице като цяло е по-обемно, смисъл имам си скули, имам си буски, имам си така и като се сложи повече вода върху лицето ми, нали, ще подпухна, ще започна да подпухвам, ще ми се подаде цялото лице и просто няма да е никак лице приятно след време. Затова в момента имам само 0.7 мл на брадичката. А може да снимаш профил, така да покажеш? Да. Ето това съм аз в профил. Това ми е новата брадичка. Аз лично не правя никаква разлика. Доктора много го харесах, защото той я отсвири мощно. Филосни, пискули, абе добре беше. Смисъл човека се разбръща от работата и когато нещо няма да стои добре, просто не го прави. Не ти взема парите на празно. Което като цялото е работи за пари и нали е редно да иска да ни вземе парите. Не ги вземе. В смисъл вземи само за брадичката. Добре, кажи сега къде тя. Така, това съм аз и моята нова брадичка. И не болеше, само с едно пробуждане си имам 0.7 мл брада. Та, сега вече имаме да пазаруваме обувки за мен, обувки за теб, халки, кошнички за шаферки, евентуално кутии за шаферки
бижута, парфюм. Забравям ли нещо? Не знам. Аз си имам за обувки и колан. Да, но първо отиваме да пием кафе и да закусим. Ай, ти си покажи колата, е. This feeling I can leave. I'm working and I'm leaving. Will you dare to give it over and walk by my side? Do you see the road? Do you hear it's cold? Кажи, какво си имаме? Имаме си халки, дай пет. Имаме си халки, кажи, откъде ги взехме? Не помня. Така, взехме ги от Asus. Това беше едно от малкото места, където ни казаха, че могат да ни изработят халки до 2 седмици. А на повечето места ходихме в Taylor, почти всички ателиета обиколихме, но навсякъде ни казват, че ги изработват в Турция. Там, нали, в момента имат празници, днес е, днес е 15 юли. И просто казват, че трябва минимум 45 дни заради празниците, иначе 40 дни е срока на изработка. Ние обаче имаме 2 седмици. Чудохме в Asus, още на витрината си харесах една гривна, която беше с логото или там, да, тези малките кръгчета на Cartier. И си казах, там ще има халки, такива каквито аз искам, защото вие вече видяхте снимката, която съм си харесала от една година насам. Влязохме, казах какво търсим. Не, всъщност хората първо казахме само, че искаме халки. Бяха много топли хората, много приятелски настроени, позитивни. Видяхме халките, първото нещо, което хванах, бяха халките на Cartier. С камъче имаха, без камъче имаха, по-дебели, по-тънки. Да. Харесахме си тези халки. Обаче не ставаше да го сложа с моя годежен пръстен, така че си купих още един годежен пръстен. Да, сега в момента си имам два годежни пръстена, като единия ми е от него, а другия мен за мен. Да, браво, теб за теб, аз къде съм? Еми, съм цяло, че аз съм си го избрала. Абе, тая бръзичка не е голяма. Не, супер. Доволни сме от момичетата и момчето в Asus. Ние си закупихме халките от Mall Paradise на втория етаж Asus. Значи, колко грама ни бяха халките? Неща, които си ти трябваше да питаш. Не, аз не питах. И ти говори с момичето, ти уточняваш нещата, ти ги казва, взимаме ги, аз само отрежах и ги платих. Не, даже не знаеш колко карата са, нали? Момент ще обясняваме на хората, че кога сме скупили. Ти не знаеш кога скупили. Костюма си взеха, кажа това, айде, но не виждате, знаеш, кажа. Добре, чакай само да кажа. Значи имаме две халки и годежен пръстен, които вие вече най-вероятно ще виждате как изглеждат, защото влогът ще е качен след сватбата най-вероятно и ние вече ще прикачим близки кадри на халките и всичко. И бяха на цена трите заедно от 2300 лева. С някаква промоция, която хванахме, станаха около 1900 лева. Точно станаха. 1900 точно. Клапа. Да. Здравейте. Много. Здравейте, мили мой. Вече е колко часа? 8 без 15. Сега ще обясня колко време обикаляме. Ние обикаляме от 10, не от 9.30. И ти не е позволила да ядем само веднъж? Аз така правя, да, съм лоша. От 9.30 обикаляме. И какво направихме? Харесахме, купихме си халки, които да, вече ви разказахме за тях, казахме колко пари струват. Купихме шаферски рокли на малките ни шаферки, които всъщност са твоите малки сестрички. Да. Какво друго направихме? Купихме на Станимир Чакаров обувки. От предито ли съм ги харесал тия обувки, купих си ги за сватбата. Добре сме. Да. Те са малко по... как да кажа? Not bad, not terrible. Те са малко по-дръзки, т.е. сатени не са. Това не мисля, че е сатен май. Нищо е, не знам какво, мисля, че е сатен. И е направено като преплетено, като кошница, както ги правят и така преплетени кошници. Сатен черни, но то не е точно черно и може би пак е в такъв цвят антрацит, който е малко преди черното, но е така някакъв вид сиво. Нали така? Графити, с черен лак. Аз му казвам графити, но в магазина и цена на Чакарова кръстят антрацит, защото е по-модерно.
графити. В момента чакаме яйцо и отиваме да хапнем някъде, защото е 8:30. Защото е 8:30 и ние не сме яли нищо от 12:30. От 12:30 на обяд, когато всъщност от 11 ли беше? Защото ти не държи на диета, да може да не стават дрехите за сватбата. Ама виж как си изпълнал панталона. Това е много лошо. А, яхара, яйцо! Как се казва фирмата ви, бе? Разнасяме килими с нови mercedes.com. Как? Пране килими БГ. With this feeling I can leave. I'm working and I'm leaving. Will you dare to give it all up and walk by my side? Do you see the road? Do you hear it's cold? Do you want... Здравейте отново от нас. Кои нас, Любов? Гера, майка, чуто дори. Аз ти умата. Вече спаднала поради тика. Така, в момента пътуваме към Несебър. Преди малко излязохме от Бургас и буквално преди 20 минути се запазихме в хотел. Нямахме идея къде отиваме, но вече имаме. Къде отиваме, Рубов? Няма да го казвам, че не вземем на път прилича. Да, отиваме в Harmony Suite Dream Island, като отидем, защото ни казаха, че ресторанта на хотела всъщност не е в хотела, а е в друг хотел, пак на Harmony Suite, но е на 5 минути от самата сграда, както и фитнеса е на 5 минути от тази сграда и е в същия друг хотел, но в този хотел, в който всъщност е ресторанта и фитнеса, пък няма свободни места. Общо, така, че... като се запазваш хотел за уикенда на морето юли месец, в петък, в един на обяд, когато има това за може? Да. Ще отидем, ще видим дали ни устройва, би трябвало да ни устройва и да се настаним евентуално. Какво се чува от колата? Минахме през един кратер и от тогава се чува това, което не знам дали го чуете вие. Може би няма да го чуят рождението. Да кажа, с нощи при вечер не съм снимала, но ми се подо брадичката и което е нормално, нали? Всяка, която се е слагала устни или други хиалуронови интервенции по себе си, знае, че над вечер се подува, има леко ток. Да, тогава се позачурих дали всъщност ме харесва или не, защото просто беше вече, нали, много голяма, но в момента като спадна и си е наред, си ми харесва много брадичката. Моля, покажа колко е добра навигацията на Google Maps. Ние сме в море. Освен с навигацията към офиса на Конс, който трябва да отидем. Покажи. Отчита, че сме в Англия, имаме един ден и 5 часа до там. Това е приложението. Ще се видим с паравани, моля. Стефи и Анжело. Да. Стефи и Анжело също в Слънчев бряг. Оф, ще се лъхче, че имаш Несебър. Ние също че имаш Слънчев бряг. Да, просто искахме да отидем в Несебър, но там няма... Не можахме да се намерим хубав хотел, където да можем да нощуваме. Така че да, и ние отиваме в Слънчев бряг. Но през повечето време ще бъдем в Несебър. И така. Да, това е за нас. Това е от нас. За момента ще се видим на морето. See the sun goes down, driving light in the heart, counting trees around. This is our day. Здравей! Миро, ти не се отръки пред вратата. Може да си да заповядай. Не стимиш къде нося дома. Това е много опасна игра и смятам да я прекратя. Залога не е толкова висока. Имам една пиар пратка за вас, може да се разпишете. Благодаря. Държ ма!
искаш да направим едно бързо турче? Преди да си изцепал цялата стая. Да. Добре, айде. Здравейте, си направим, че ние вече не сме били вътре. Заповядайте. Ти си цената един за друг. Студио. Води се студио, нали така? Да. В Harmony Suite. Така. Тук си имаме фризер. Чак толкова с подробно ще го правим. Леглото удобно ли? Леглото най-дното е грозно, не ми харесва. Леглото не е грозно, той е красив леглото, но това е много. Те държим банята, тогава ще им към тераста. Добре, сега и какво банята? Това е копчето на банята. Да. Като влизаме и имаме шампуан, балсам и дъжгил, разни сапунчета и туалетни принадлежности, които има навсякъде, но какво няма в другите хотели? Та-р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 а-
ти, всъщност е лада, е лада, е лада. Смисъл, че не идва иде. Ами, виж, моп, сметла и го пазвам. Бати, все опош. Това е нашата гледка. Да. Това е една долу риба ловим там. Кажи, кое е първото нещо, което правим? Ядем. Като дойдем. Ядем? Има четири стена. Какво? Има четири стена, много поръчваме на момче и на Дани да го покажем. Така ли? На му. Ще ядем ли? Ще ядем нещо. Да видим менюто. Пица. Пица ли ще ядеш? Здравейте отново. Ти ще говориш ли любов, че имаме? Така, къде отиваме? Нека да обясним какво правихме днес. Виж зале си. Виж зале си. Така. Да. Днес беше изключително кратък ден, понеже ние пристигнахме в Слънчев бряг в 5 след обед и ходихме да хапнем, после господина до мен тренира, аз се оправях, ние не се оправях, лежах и мързелувах, дремнах лекичко. Та сега се оправихме и отиваме да се видим с Стефи и Анжи, които също са... Да не кажете на никой. Които са, също са някъде в Слънчев бряг. И така. Днес ще покажеш впечатление от хотела. Не. Аз знам, че обещах да снимам. Но не да снимах. А отзад имаме двама герои, които сега не се виждат. Ето ги. Ехо! Ехо! Не вече бе. Така. Между другото искам да кажа, че искаме да се качим на една люлка, на която Стефи знае името, аз не знам. Ани не знам как се казва, просто знам. Да, и най-смелият човек между нас беше тя. Мене беше страх, исках, но нямах желание. А пък те двамата... И нас не беше страх. Да, те двамата въобще даже ние ядохме, искаме да ни е добре, нали? И не желаем да ходим. Сега ние отиваме да си изпросим играчки от някъде. Ще помолим мъжете да се опитат да ги спечелят, обаче може и да не се получи. Може да се наложи да се спечелят. Не, не може. Какво ще ми спечелиш? Ще обясня как. Като я поспият, стрелят. Долуха четвърт. И сърце лиш? Не направо, да си покърдал да бъде топлита. Деда им влезе така, не и сега гледате как ми роцели, нищо не улучва. Една игра е петлия, майко от това колко става така петлия. Та игра е петлия, петлия с стички. Може ли ти снимам? Благодаря. Дай! Можеш! Не бе!
бяха много близко, да. Hello! You alright? How are you? Фащах лицето, дай пак. Тази катерица имах, когато бях на 15, пак ти ми я спечели. Същата катерица, но я загубих и сега си имам друга. Хай! Щит. Не ми сплескай катерицата. Много влюбено. На нас има ли? Нямам Пепа Пик. Искам ли нещо? Благодаря! И спросихме си Пепа Пик. По-скоро заслужихте си Пепа. О, благодарим! Чао, чао! Ето тя може да отиде. Ciao, ciao! This feeling I can't leave. I'm working and I'm leaving. Will you dare to give it all up and walk by my side? Do you see the road? Do you hear it's cold? Do you want a bite? Great or no? Ние си нямаме гимбълче и се снимаме с ръчички. И къде сме? Какво правим? Диеме с спасите мирово. Чакай, останах отстрани. Чакай. Много забавно. Тук има крокодай. Знаеш какво? Остави крокодила на мира и ева да ме снимаш. Остави крокодилчето на мира. Добре, айди, набил го. Айди, да ходим да ме снимаш. Така, трябва да... Не, ходим снимаш тинчето. Хищника напада жертвата си в гръб, разбираш? Тихо ще го изплатиш. Ама в гръб постъпват само... Това ли му беше? Край, сега ще ме снимаш ли? Добре, бе. Крокодилодавец. Здравейте отново. Къде сме ние, Любов? Старай, не се бъде тинчето да гледа сергийки. Аз много искам да гледам сергийки. И от 3 години искам да... Да ядем пица на парче. Да ядем пица на парче. И дюнери, и понички, и палачинки, докато не стигне стомахчето. И да си купуваме бабучета. И много яко, нали? Да. И ето кой има 50% намаление на чайни. Влизаме. Хайде. Какво ще пиеш, бе? Кажи какво пиеш. Я Red Bull. Пиеш леден Red Bull. Не пиеш просто Red Bull. Нали? Кой ще ми купиш? Да, е хубав мисто. Да. Благодаря. Много яко. Кош ми купиш, не искам. Сърбет.
Айде бе, хората казват, че харча парите, дай поне наистина да ги изхарча. Може ли? Ето. Чакай, колаш много дари. Да ги изхарча ли? Да. Как ще благодаря. Ги изхарча? 2, 4, 6, 8, 9 лева. Благодаря. See the sun goes down, driving light in heart, counting trees around. This is our